разбирате, първо добър вечер да ви кажа, право. Искам да започна с благодарности от моя мир и на целия щаб, на целия отбор, за прекрасна публика, която подкрепяше момчетата от първия до последните дискусии, много зависимо от негативния резултат. А колкото за въпроса, разбира се, съжалявам, работихме дните преди мача, знаехме трудно да се даде ситуация за гол. Знаехме как да не създадем тази ситуация. Знаехме, че през в мача ще имаме една-две ситуации, които трябваше да ги реализираме. И ако бяхме ги да бъде реализирани, там е много по-добре, както се бил, по-добре от нашите карта. Едно за коментар е друго, че другия мач, другите по някакъв начин помага ли ти този хит, който си е възможно? 5 години съм с националните отбори и трябва да ви кажа, че почти не съм видял отбор да е руско по-низко развил да това са ни състезателите с това разполагане. А може ли сега да гарантирате, че това е най-доброто, с което разполагаме? Шухват футболисти. Така, не много лицеприятни неща, че дори при младите хора има наши, ваши. Футбол е бизнес, някакво са такива им душата. Дори може да се преживяват много, дори и с средни качества. Може ли това? Не, не искам да се кръвдете, но наистина ли това е най-доброто, с което разполагаме? Взема нещо, което да не е най-доброто. Стоя в вас. Не, вие не говорете. Хайде да се смениме. Хайде да се смениме местата и да застанете от мен. И да видите да застанете на моето място. Да, съм млад човек, който иска да се развива. Мислите ли, че аз ще живуркам с подаяние на някой родител? Как смятате, че ще стане така? Аз работя толкова години и това класиране на миналата година на Европейско първенство. Как стана? С синовете на някой? С някакъв компромис? Така ли смятате? Не, смятам. Тогава защо ми задавате този въпрос? Чух от... Вие може да чуете всичко. Хейтърството в България е взело връх. Това ли трябва да е? Това ли е най-важната тема? Не е ли темата разликата в класите? Не е ли темата работата с подрастващи? Ами кой съм взел? Разбира се, че съм взел най-доброто. Разбира се, че аз съм човек и мога да сбъркам. Но вие ходили ли сте на юношески мач? Вие ходили ли сте? Да. На кой юношески мач последен ходихте? В Стара Загора. В Стара Загора. И видяли ли сте някакво горе на Берое, примерно, което да е на по-високо ниво? Какви са критериите? И ако има такъв, как ще ми докажете? Защото аз имам критерии, по който избирам на националните състезатели. Не се ядосвам. Не се ядосвам, отговарям. А вярно, че имаме два официални мача, само с Македония и още беше. Вярно ли? Подготовката се пак. От две години заеми за това първенство. България е домакин. Не, от две години заеми. Според нас подготовката може ли да бъде по-добра? Да оставим и състезателите. Всичко може да бъде по-добра. Всичко може да бъде по-добра. Задавайки ми въпроса, лесно може да се провери как е преминала подготовката. Само когато се отвориме сайта на Българския футболен съюз и там има пълната информация, дори и с видео, срещу кои съперници сме играли, кога сме играли. Значи от януари месец, когато аз водя този отбор, сме играли два пъти с Швейцария и сме ги победили в Сливен. Играхме един път в Турция, това ни беше първата контрола, която ги победихме в Благоевград. И с Македония играхме и ги победихме също така, безапелационно. За един треньор, разбира се, че не е това. Но това са ни възможности. Това можахме да организираме, да поканим. И разбира се, изиграхме там, където не можахме да намерим съперници, играхме с клуб на свой. Включително с последната ни контрола беше с отбора на Сливен, който се състезава в две групи от мъжки, от двата отбора за имаме. Моя въпрос е следният. Другото време беше малко по-плак, че на нас първото по време имахме възможност да играхме много по-достойни, по-добре. Това е нещо, но вие не смятате ли, че бяха реали втората по време, така можеше да вземете нещо от този мяч. И първо това, разбира се.
Смятам. Напрежение или нещо друго, което си криеше в тия плахи минути в началото? Аз не имам нещо да кажа. Миналата година това не даде доброто. Извинявай. Един въпрос, аз може да знам. Може. Второто гоне, преди 15-20 минути, от които бяха наистина много равностойни с изкуството на положението. Примерно, това ли е лицето, което искате да видите на вашето? Да, това е лицето. А може ли още отгоре, понеже колега ми зададе въпроса, имаме ли още да надграждам място? Има, разбира се, аз примерно не съм доволен второто по време, когато почнахме да търсим подаване зад гърба на противниковата защита с високи топки, което никога не е тренирано, никога не е изисквано от нас. Така че искам още да свалиме топката, искам още да бъдем толкова оригинативни. Още по-голямо движение и в средата на терена, и в предни позиции, да се създават коридори в предни позиции и да се търсят тези коридори и да излизаме на ситуация, каквато беше на Тунисов ситуацията, най-чистата за нас. Да, какво е положение беше? Виждате ли, ще е рано да говорим за някакви промени в следващия матч или... Със сигурност ще има промени. Но някои хора изобщо не съм говорил. Не, след този палфа, аз ще гледам целта на това. Сега, ние когато сме говорили за цели, винаги съм казвал, че целта е да се представяме достойно. Целта е публиката да се препознае своите футболисти, своите деца, да засилим интереса от страна на децата, да ги върнем в футбола, защото безспорно има отлив на децата. И това е една от причините, поради която ние не можем да направим такава селекция, каквато правят другите отбори. Говоря както ние, чисто физически, че да докарим. Така че това е целта. Клиширано случи, но ние всеки матч се подготвяме и всеки матч влизаме, за да победим. И в задача да победим. Понякога път не става това игра. В една игра има победител или и победен. За нещастие, тази вечер не можахме така да зарадваме на този прекрасен празник хората. А да става много повече. Разбира се, ще анализираме и слабостите. И да влезем в мача с Испания, така както влезем в второто по време, коригирали слабостите, които сме допуснали и увеличавайки ситуацията и добрите неща, които неминуемо срещу този, включително класен противник, ние се дава. Те ли ни превъзхождат ръздъл от първата? Не чак толкова, но и те, за съжаление, ни превъзхождат ръздъл. С много добри индивидуали, с много добра скоростна техника, добрата техника на скорост. Но в никакъв случай сега няма да вдигаме в бялото знаме, имаме не, ние се предаваме напротив. Още по-амбицирани искаме да влезем в матч с Испания. Предвид Хикс е другия матч. Актуално сте изучили двата отбора, обаче може би второто място все още е актуално за нас. Понеже въпросът, който зададе колегата на Мишточин, това ли ще е целта да се поговорим за едно две места напред, за да можем да говорим и евентуално световно правителство? Искаме го и не само да искаме, и работим за това. Така че действителността е на терен. Интересно, ако може да кажете с Илян Петров, проведе ли разговор с момчетата? И с Илян Петров, и Мартин Петров, и националния селекционер, всички, президента, отборника за юношеската национална отбор в изпълкома, влезнаха преди мача, пожелаха успех, казаха няколко думи на момчетата. Сърдечно им благодаря за вниманието. Така че има внимание, има интерес. Люди, просто говорите.